Русенският университет Ангел Кънчев навърши 75 години от своето създаване. На академичната карта на България тази годишнина е знак за дълголетна традиция, непрекъснато възходящо развитие и оставена трайна следа в образованието, науката и обществения живот. В Русенския университет функционират 8 факултета и 3 филиала със своите над 50 специалности по бакалавърски програми и над 100 по магистърски. Един от най-големите и търсени факултети на университета е факултет електротехника, електроника и автоматика. Повече от 35 години катедра електроника развива специалност електроника. За първи нейния ръководител е избран доцент Васил Петров. Следващи ръководители са доцент Стойчо Пседерски, доцент Йоана Русева, доцент Аврам Леви, професор Иван Евстатиев и от 2020 година доцент Анелия Манукова. Научно-изследователската дейност на преподавателите и студентите е свързана с разработки в научните области. Индустрия 4.0, вградени системи, електротехника, електроника и автоматика в селското стопанство и в промишлеността, медицинска електроника, автомобилна електроника, електронни системи за контрол и управление, съвременни образователни системи за обучение, аудиосистеми, радиоелектроника, микроелектроника, моделиране и симулация, софтуерно инженерство, виртуална реалност и други. Катедра електроника развива международна дейност в партньорство с университети от цял свят, както в рамките на европейските програми за академичен и научен обмен, така и чрез действащи междуинституционални договори на Русенския университет. Активно се развива научно-изследователска дейност и се ръководят младежки научно-изследователски лаборатории и екипи и активно направляват студентската научно-изследователска дейност. Катедра електроника извършва обучение в две образователно-квалификационни степени – бакалавър по специалност електроника и магистър по специалностите електроника и автомобилна електроника и образователно-научна степен – докторска програма електронизация. Катедра електроника обучава студенти по специалност електроника и в филиал Видин на Русенския университет. Студентите и докторантите от специалност електроника участват ежегодно в екипите на международното състезание Eco Shell Marathon Лондон, както и печелят престижни награди в конкурсите на Фондация Клас Германия и Националния конкурс Студент на годината в направление Технически науки. Това показва високото ниво на знания и умения, които студентите и докторантите получават по време на обучението си по електроника. За студентите от специалност електроника е създадена студентската научно-изследователска лаборатория по електроника, насочена към подобряване на методиката на работа с изявените студенти и докторанти, чрез осигуряване на поле за изследователска дейност и интегриране на инженерните и теоретичните знания и умения и при ефективно приложение на електронните и информационните технологии. Организират се самостоятелни студентски научно-технически изложби електроника. На тях студентите демонстрират усвоените знания, получени извън учебните зали, натрупаните практически умения, които спомагат за израстването им на по-високо техническо ниво. Тук акцентът е на развитие на личността на инженера в бъдеще, т.е. неговото мислене, неговата не едно изделие инвенционно, а неговото мислене като иновации, защото той сега ще създаде едно нещо, но след 5 години ще създаде 15 и те ще бъдат наистина продукт на един творчески път, който е започнал от ранните години на обучението му в университета, докато се стигне до неговата реализация като много добър специалист. Студентите от специалност електроника и студентската научно-изследователска лаборатория по електроника активно се включват в инициативите на университета. В Младежкото експо в четирите му издания присъстват над 100 собствени разработки на над 30 студенти и докторанти. Тези изяви, заедно с изложбите електроника, спомагат за израстването на младите специалисти. Студентската научно-техническа лаборатория по електроника на Русенския университет е първата по рода си за работа с изявени студенти и е една добра практика. Младежкото състезание Електрониада е инициатива на преподавателите и докторантите от катедра електроника. –
То допринася за изграждане на научна и образователна връзка между средното и висшето образование, което Русенският университет има за своя приоритетна задача. Чрез състезанието се затвърждават знанията и уменията на учениците в областта на електрониката и програмирането, както и се оценяват усвоените теоретични и приложни познания и се прави плавен преход към висшето образование. Преподавателите и докторантите от катедра електроника организират ежегодно работилници по приложна електроника, които се провеждат в учебните лаборатории на Русенския университет или изнесени в средните училища. Работилниците мотивират учениците да задълбочат познанията си в областта на приложната електроника. Това способства за тяхната професионална ориентация и бъдеща реализация в техническите науки. Вече 30 години млади специалисти по електроника завършват Русенския университет и стават водещи изследователи и проектанти по електроника. Завършилите специалност електроника на Русенския университет са търсени и уважавани специалисти в сферата на електрониката, микроелектрониката, медицината, автомобилната електроника, вградените системи. През 2010 година завърших специалност електроника, като избрах тази специалност, тъй като през по-голямата част от времето си, когато съм бил ученик, съм се занимавал с електроника. И това беше моето естествено продължение на моето образование. Като университета ми даде една така солидна основа от фундаментални познания по физика, по математика, по сигнали и системи. И също така той ме насочи към поддяла от електроника, който поех. Това е микроелектрониката. Последните 7 години след завършването ми съм работил като аналогов проектант на интегрални схеми, в частност фотоматрици, специализирах в тази сфера и от 3 години съм в Русия и се опитвам да организирам проектантска група, която да се занимава в същото направление и същата насока. Ние тук правим интегрални схеми, фотоматрици за индустриално приложение. Завършил съм бакалавър и магистър специалност електроника в Русенския университет Ангел Кънчев. Понастоящем работя като хардуерен инженер в развойния център на немска компания за автомобилна електроника в София. Компанията се казва Berchela Thermocontrol или още BHTC. Завърших Русенския университет Ангел Кънчев специалност електроника и в момента съм докторант в катедра електроника. Работя като експерт хидроакустика в държавно предприятие пристанищна инфраструктура, ръководство на корабния трафик. Професионалните ми задължения са свързани с хидрографско заснемане на речното дъно на пристанищата в българския участък на реката. След успешно дипломиране, те могат да работят в различни инженерингови, изследователски и научни звена в индустрията. Благодарение на теоретичната подготовка и на основните познания, които университета ми предостави в първите 2 години от бакалавърската ми степен, то имах възможността, още преди да съм завършил бакалавърския си курс, да се намеря работа. На първо време като стаж, след което стана основна работа в областта на микроелектрониката. За 35-те години от основаването си, катедра електроника се утвърди като водещо звено в факултет електротехника, електроника и автоматика с доказани възможности да подготвя високо квалифицирани специалисти по електроника, отговарящи на предизвикателствата на съвременната пазарна икономика. Мисля, че Русенския университет ми даде един много добър старт в живота и ме ориентира добре. Завършилите електроника имат голяма възможност за реализация в много сфери. Избирайте мъдро и внимателно, защото от този ви избор зависят не само следващите 5 години в живота ви, а най-вероятно и останалата част, ако решите да го работите. Всеки един студент на Русенския университет, специално с електроника, ще получи абсолютно пълна подкрепа на преподавателите в развитието на своите способности и умения.
Със своите 30 успешно завършили випуска в редовно и задочно обучение, специалност електроника се утвърди като търсена специалност, даваща качествена образователна, научна и практическа подготовка на своите студенти и докторанти, които са търсени специалисти от съвременната индустрия. Кандидатствайте онлайн на сайта на Русенския университет.